Одих на доктор, прегледа ме и вика: от днеска спираш да пиеш мастика. Забравяш рикията и виното червено. За теб алкохола е със знак забранено. Да ручам солено ми он забрани, за сладкото също ти забрави. И тези срещи с млади невести са също причина за кризите чести. Изписа ми доктора цял куп и лачи, постави ми после сложни задачи. По 5 километра да одим пеша или 10 с колото, ако реша. Отидох уж здрав, а болен станах. Не го дослушах и бърже избегах. В първата кръчма пинах си мастика и доктора с мене, но вече не вика. Уж доктор ма душа носи горкия, мастика не пие, та му заръчах ракия. С шеги и с песни лекувах го аз. Ако и вие сте болни, елате при нас. На здраве!